приема наложения стереотипен начин на заплащане. Фанатик, педант, превенесен филмар, дори в очите на някой. Но моралът е нещото, което може да изцели света. Време е сами да осъзнаем колко различни страни може да има едно огромно синьо-зелено кълбо и колко деградирани сферичности се крият в него, разкривайки и белите и черните дуалности, които обкръжават съществуването ни. Има свръхестествени сили, има извънземна намеса, но съществуват и фалшиви пророци. А спасен ще бъде този, който не гледа на земята като на клетка. Космосът го има много отпреди ние да се появим. Човешкото тяло съдържа големи количества кислород и въглерод, а звездите изгарят същите химични елементи постоянно. Човечеството има кохерентна връзка с всичко над небесата, от духовен и органичен аспект на възглед. Така че ние сме души, притежаващи малки тела, а който мисли обратното ще бъде затрупан с полуки някъде по пътя си. Внимавам какво правя, защото всяка ситуация е фрагилна и според вселенския ред наистина всичко се връща за добро или за зло, за едната или за другата крайност. А в момент на спад говоря за отрязъчни мотивации. Знам, че ако си стигнал до тук, значи си издържал целия лирически товар и със сигурност ще чуеш албума отново. Този път повиши заинтересоваността си и вниманието си още повече. Послание носи всяко словосъчетание, всяка дума. С поглед от бъдещето маршируваме смело в марша на съзнанието. Абстракт.